Момче. Пускай, айде! Браво, момче! Айде! Леки. Оп! Мале! Madre mia! Айде! Леле! Без проблем. Много лесно, бе! Без тренски аз. Сме внимателни, да? Това трябва такова. Дай, дай. Леки. Само. Загрей. Дай. Айде, леко. Опит, който може да гарантира Браво, бе! Край стана първи. Това са влителите. Стана шампион. Какво прави сам? Аз 224! Значи ти закай какво ще направи. Я видим. 224. Айде, момче! 4 опит за световен олимпийски. Това ще. Световно олимпийски. Айде, момче, дай, бе! Прави го. Айде, момче! Дай, мощно, бе! Вече олимпийски шампион. Айде! Стегли се. Какво става, гайс? Здравейте и добре дошли. Аз съм Захари Иванов, както вече знаете. Току-що станахме свидетели, вие видяхте малко по-рано във видеото, как Карлсон Сар стана олимпийски шампион на България с 404 кг общ двубой, 224 кг изтласкване и 180 кг изхвърляне. Наистина уникална гордост за нас. Благодарим наистина на това момче, че така успява да радва българите, успява да радва нас, да мотивира нашите хора, да мотивира близките около него, така че му желаем наистина невероятни изживявания сега, нали? Невероятни моменти с неговите близки. Нека да отпразнува правилно това невероятно злато, което взе по невероятен начин. Видяхте, че конкуренцията даже не беше толкова сериозна. Не казвам, не ги омаловажавам за това, което са направили, но наистина той показа, че е класа над другите. И все пак това е благодарение на Исус Христос, на нашия Бог, така че да благодарим и на Бог за това, което направи с този човек, защото знаем, че тялото е немощно, духа е силен. От Олимпиадата очаквах, че Карлос наистина ще доминира това, което стана. Доста добре беше подготвен, голямо внимание се обърна, имаше доста добра концентрация, доста добър фокус и реално това, което трябваше да направи само е да отиде да си изпълни тежестите. Беше добре възстановен, нямаше крампи, нямаше такива неща. Затова уникално преживяване беше напълно очаквано. Очаквах го, наистина с все сърце го очаквах Карлос да стане олимпийски шампион. Той показа наистина, че България сме нещо много по-голямо. Другите участници, които бяха срещу Карлос, те реално доста трудно така се изправяха с килограмите, които Карлос дори не беше дигнал. Той взе един от последните и си показа, че направи 213 и 224. Така че това, което стана е, че Карлос наистина показа, че е много по-подготвен психически, физически, ментално. Всякът подготвен, възстановен. Хората нямаха шанс. Те много се кривиха, много се контузваха, имаше извадени лакти, възпаления, не знам друго какво имаше с коленете на някои състезатели. Беше много неприятно за французина, за египтянина също. Нямаше грозни случки, но не беше много приятно, но Карлос покажа наистина, че е възстановен и че е готов и че наистина отиде за злато. Благодаря ви за гледането, гайс. На всеки един човек, който подкрепя и продължава да мотивира и да надъхва нас да правим това, което правим. Пишете, коментирайте, лайквайте, вярвайте го аз Бог. Всичко е възможно чрез Бога. Така че това беше от мен. Благодаря за гледането. Абонирайте се, ударете камбанката, лайквайте, шервайте, сабскрайбвайте и го предете на вашите близки. Бъдете здрави!